Пита накратко, ще се чува да. Как ли ще го измисли, аз не знам. Дали се чува музиката? Слушай, брат, кът няма да взимаш, няма да взимаш. Кът няма да понасяш, няма да искаш. Щом няма да искаш, няма да имаш. Щом ще те свиди даш, пак няма да имаш. Брат, оди си сигурен, че на този терен не си ме виждал пак мен. Пак на штраката с зодия мен. И колко шинджера да си слагаме мен. Да ме разбереш ли, да ме откраднеш ли? Да ме разбереш ли, да ме разбереш ли? Да ме разбереш ли, да ме откраднеш ли? Слушай само как го прави батко ти. Варя си по пътя на Бургас. Гледам светофара Асмас. Гледаме мръсното чинги. И ми вика, дай проверка, бе момче. Аз му викам, ти добре ли си? Фред ли си? Вадя млякото и го трусам пред тях, докато се хиля и се трусам. Да повторено, две ще дам. С мисълта всички предатели да ги изям. Всеки иска нещо от мен, защото само към мен давам всичко от себе си. А предателите говорят зад гърба ми, нека да говорят, не случайно са там. Но за тях има Господ, аз знам.